Здравейте! Днес ще отидем към третото видео, което представя историята на компанията Леви Щраус. През 2019 година Леви стават една от само двете големи компании за облекло с ангажименти в съответствие с целта от Парижкото споразумение за ограничаване на средното глобално повишаване на температурите с до 1,5 градуса по Целзий. През 2020 година се очаква Леви Щраус да замени напълно използването на химикали с лазери, за да отреже и проектира разкъсани части от дънки. През декември 2019 организацията Engage for Good, по-рано Coast Marketing Forum, присъжда на компанията наградата Златен Ореол за 2020 година за техния напредък в корпоративното социално въздействие. На 5 август 2021 година те обявяват придобиването на Beyond Yoga, навлизайки на пазара на облекло за активни хора. Те очакват придобиването да допринесе за повече от 100 милиона долара приходи към нетните приходи годишно. Каква е ролята на тяхното културно въздействие? Леви са носени от хора от всякакъв произход, от миньори до актьори, включително носители на Нобелова награда. Марлон Брандо и Алберт Айнштайн са носени Леви Щраус, а кожаното яке на Айнштайн е направено от Леви Щраус и Ко през 30-те години на миналия век и е продадено в аукционната къща Кристис през юли 2016 година за 110 500 паунда. Левайс използват няколко десетки техники, за да изключат конкурентите от своята област, както в облеклото си, така и в рекламата и присъствието си в магазините. Наред с други техники, пришити десени и етикети на дрехите го отличават от продуктите на конкурентите. Той също така си е запазил няколко слогови марки, като Levi's Red Tab, Orange Tab, Silver Tab, 501, 505, 517, 550, 569 и Dockers. Взети заедно, те са част от това, което може да се нарече опит на Леви. Например, Levi's използва своя дългообразен дизайн на жадните джобове на дънките от 1873 година. През 1949 година фирмата регистрира този дизайн като търговска марка в Американското патентно бюро. Дългообразният дизайн е един от методите, който се използва да се изключи конкуренцията в областта на облеклото, както и други такива. Те са запазили марката на този дизайн в повече от 100 юрисдикции към 2019 година. Особено значение, разбира се, има и корпоративната структура и персонал. Леви Щраус и Ко е световна корпорация, организирана в три географски подразделения. Леви Щраус Америкас със седалище в Сан-Франциско, Леви Щраус Юръп със седалище в Брюксел и Леви Щраус Asia Pacific, Middle East и Африка със седалище в Сингапур. В компанията работят около 16 000 души персонал по целия свят. Щраус е предал компанията на своите племенници, синовете на Дейвид Стърн след смъртта му през 1902 година. Уолтер Хас, който се жени за дъщерята на четвъртия син на Дейвид, Зигмунд Стърн, става президент през 1928 година, а компанията остава в собственост на семейство Стърн Хас, докато за първи път стане публично достояние през 1971 година. Въпреки това, през 1985 година семейство Хас си връщат собствеността върху компанията, като я отнемат за пореден път през следващите 34 години. През февруари 2019 компанията е подала молба до Комисията за ценни книжа и борси на САЩ за първоначално публично предлагане, което да се търгува на Нью-Йоркската фондова борса под символа Леви. Леви Щраус стават публични така за втори път в историята си на 21 март 2019 година при цена от 17 долара на акция. Компанията е известна и с насърчаването на прогресивни каузи. Те са една от най-ранните институции в частния сектор, подкрепящи каузите на LGBTK и по време на президентската кампания през 2016 година даряват 1 милион долара за подкрепа на имигранти. През 2018 година
изпълнителният директор Чип Бърг публикува списание в Fortune статия, в която говори против насилието с оръжие. През първите няколко месеца от пандемията COVID-19 компанията претърпява 62% спад в продажбите и записва загуби от 364 милиона долара. Корпоративното ръководство реагира, като съкращава 700 офис работни места с надежда да спести 100 милиона долара разходи. От 2019 година по-голяма част от Levi's се произвежда в чужбина в редица развиващи се страни като Индия, Шри-Ланка, Виетнам и Индонезия поради наличието на евтина работна ръка и суровини. Някои стилове в линиите на Levi's Premium и Levi's Vintage Clothing обаче са направени в САЩ. Компанията произвежда много повече от просто дънки, включително ризи, якета, пуловери, бельо, чорапи, очила, аксесуари, обувки, рокли, поли и кожени изделия. Всички дънки и панталони са категоризирани според това как прилягат. Дали са за клющави, за тънки хора, за прави, с обувки, стеснени, отпуснати, клош и за големи и високи. Идентифицирани от трицифрени номера са запазена марка. 501 е оригиналният моден дизайн на компанията, се подлага в стилове както за мъже, така и за жени. Останалата част от серията 500 е предназначена за мъже, а сериите 300, 400, 700 и 800 са за жени. Леви Щраус, както вече ви разказах, пристига в Сан-Франциско от Бавария през 1850 година. Обучен като шивач, той планира да произвежда палатки за хората, които пристигат в Калифорния заради златната треска. Той открива, че няма търсене на палатки и вместо това използва платното, което е закупил, за да направи гъщеризони с висока талия. По-късно преминава от платно към здрав помучен плат от Франция, наречен Серж Деним. Този материал в крайна сметка и става известен като Деним. През 860 година Щраус укрепва джобовете на панталоните си с медни нитове, а през 1873 година патентова тези сини дънкови панталони, които сега са неизвестни. Дънките на Леви Щраус са популярни сред каубойте и фермерите и компанията му продължава да расте след смъртта му през 1902 година. Levi's, марките и фирмите за облекла са известни със създаването и популяризирането на сините дънки, които са станали основен елемент във всеки американски гардероб. Панталоните стават популярни с невероятна скорост, но в продължение на десетилетия те все още се наричат гъщеризони над талията или просто гъщеризони. Едва през 60-те години на миналия век наименованията Blue Jeans или сини дънки става широко използвано. Никоя друга марка не е толкова затъмнена в легенди и предположения. Всъщност, голяма част от историята на Levi's е загубена след земетресението и пожара от 1906 година в родния им град Сан-Франциско. Но все още има доста неща, които със сигурност знаем. През 1886 година е създадена емблематичната марка на Levi's, която изобразява два коня, които се опитват, но не успяват да разкъсат чиф дънки. Леви Щраус и Ко избират този ясен образ, за да привлекат дори на грамотните клиенти. Този знак е бил толкова успешен, че в продължение на много години Леви Щраус са просто известни като марката с двата коня. 4 години по-късно, през 1890 година, гъщеризоните получават своето постоянно име Партида 501. Точната причина за това ребрандиране е загубена при пожара през 1906 година, както и решението да започнат да се шият дъгите върху задните джобове, но това им придава емблематичния вид. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!